Здравейте на 9 ноември 2025 година. Това е вечерният метеорологичен бюлетин на Националния институт по метеорология и хидрология. Какво беше времето днес над страната и какви станаха максималните температури се вижда от тази карта. От 11 градуса във Враца, където почти през целия ден беше облачно, доста плътна беше облачността, имаше и превалявания, до 21 градуса в Сандански и Варна, но също така от картата се вижда, че на доста места в Южна България, както в района на Шумен, Добрич, имаше температури 18-19 градуса. Поглеждайки сега и към спътниковата снимка, това е 24-часовата микрофизика. Виждат се тези разкъсвания, които през деня имаше над отделни места, най-вече над южните и източните райони от страната. Но тук е хубаво да обърнем внимание на този бял цвят. Това показва, че в Дунавската равнина има намалена видимост, мъгли на доста места. Другото, което е особено интересно да се отбележи, е този розов цвят в Мала Азия, което показва, че там има прах. Сега, връщайки се над нашата страна, червената облачност, всъщност това е облачност, която е с голямо вертикално развитие. От нея на доста места има и валежи. Тя постепенно, т.е. тази нощ ще обхване цялата страна. От запад ще започнат и валежи, които до сутринта ще обхванат западната половина от страната, а през деня вече ще вали и на изток. В източните райони също така ще духа и слаб и умерен южен вятър и именно това е причината за високите температури в югоизточна България под 19-20 градуса, докато в западната част на Дунавската равнина, където освен че облачността ще е по-значителна, ще има и превалявания на повече места и по-често се очакват дневните температури да бъдат между 11 и 13 градуса. Каква е причината за това време? Поглеждайки полето на 500 хектопаскала на Европейския център за средносрочна прогноза, това е ситуацията през сутрешния ден. Вижда се долината, чиято ост минава над Западните Балкани, т.е. страната се намира в нейното чело. Тази долина във вторник ще се премести на изток и вече тогава по-значителни ще бъдат валежите в източна България. Но ако погледнем цвета, вижда се, че над по-голямата част от страната все още въздушната маса е доста топла. Именно и това е причината за тези сравнително високи температури, които очакваме през утрешния ден. Поглеждайки какво е прогностичното поле на 24-часовите валежи на Европейския център, вижда се, че на много места в Западна, Централна България се очакват валежи, които ще бъдат между 10 и 15 мм. Малко повече ще са те в южните райони на Смолян, Кърджали, като изключим, разбира се, Гърция, където там наистина ще са доста значителни валежите. Докато в нашата страна, както казах, ще са малко повече. Именно това е причината през сутрешния ден в тези няколко общини от Смолянска и Кърджалийска област да издадем предупреждение от първа степен за очаквани значителни валежи. Количествата, които очакваме, са до 35 мм. Какво предстои през следващите 6-7 дни? След
сравнително топлото време през утрешния ден на по-голямата част от страната температурата на въздушната маса доста ще се понижи, т.е. и това, освен че самата въздушна маса ще е по-хладна, на много места ще има валежи, както казах преди малко, по-значителни ще бъдат в централна и източна България и максималните температури, които очакваме, ще бъдат в интервал между 10 и 15 градуса, но също така се вижда, че дневният ход ще бъде много малък и то е по разбираеми причини. Облачно и дъждовно време, което не предоставя възможност сутрин температурите да бъдат много ниски. През следващите дни, още в вторник, от запад ще започнат валежите да спират. До вечерта в по-голямата част вече ще са спрели и през следващите дни вече ще бъде почти без валежи, ще има и разкъсвания на облачността. Вижда се също така, че температурите малко ще се повишат. Ще има места, където ще стигат 18-19 градуса. Има един процес в четвъртък, който, ако се върнем на полето на 500 хектопаскала, се вижда един висок циклон, който се спуска от север на юг, преминава, центърът му ще премине през източна България, но по него почти няма да има валежи и това е отразено и на графиката със седмичната прогноза. Това беше вечерният метеорологичен бюлетин. Днешният екип беше Мариана Попова, Иван Василев и аз, Христо Христов. Приятна вечер!